Кажи хай. Хай! Какво правиш, мами? Кажи нещо. Хай! Какво прави Кристофър? Мами му го служи това, играчката. Как? Той слуша музика. Как? Му го служи? Хай, Кристофър. Бебе. Дай на усмивка на мами. Дай на усмивка, дай. Кристофър. Чакай мами да се усмихне. Дай на усмивка, мами. Кристофър. Ти гледаш кака? Не ги пипай, мами, те се въртат. Стефани, кажи хай на мами. Хай! Кажи какво правиш ти, а? Виж ме тук, аз те снимам. Това е муви. Виж, Кристофър те гледа. Да ги пипай, те се въртат сами, мами. Да ги видя. Виж тук, мами. Той те гледа. Направи да се смее, мами. Направи го да се смее. Той не е давал мувин. Той не е давал. Не дава да се смее. Аз му викам той. Опитай се пак, мами. Кристофър! Кристофър, гледай. Дай да усмивка на мами. Не пипай. Дай да усмивка на мама. Гу, гу, гу. Агу. Агу, гу, гу, гу. Не, мами. Мами, Виж, смееше Стефани.